Отначало работех като фултайм ютубър, хората стават много богати, милионери. В този клип ще ви обясня как може да изкарвате поне по 40 000 лева на година. В този клип ще ви дам 5 идеи за пасивен доход. В този клип ще ви дам 10 идеи за онлайн бизнес. О, пасивен доход. Много лесно и просто. Има и 45 апартамента на твое име в София и ги давай под наем. Много лесен начин за пасивен доход. Има и мултимилионен бизнес и просто го делегирай на други хора. Онлайн магазин с дигитални продукти. Много хора вече се възползват тази бизнес идея, нито много, просто бих казал, че за всяка година се подобрява и повече и повече. Това са магазини с дигитални продукти, примерно дигитални книги. За да мога да дам точен пример, един от бизнесите, който имаме, е точно свързан с дигитални продукти. И това е точно изготвянето на режими за отслабване и за покачване на мускулна маса. Ако имате интерес да видите как сме го структурирали, как сме го направили, може да отидете на boostbedroom.com. Може би това е един от най-добрите. Как хората правят милиони от шиткоини. Всичко свързано с бързи и лесни пари не е хубаво. Да, въпрос за бизнесите, които имам в момента. Това съм го мислил една седмица и си пуснах и мустак, дано да ви хареса. Между другото, този микрофон по принцип му слагаме този чорап, защото не ми се дават 15 лева за поп-филтър. Знам, сега ще кажете, имаш техника за десетки хиляди, пък не искаш да си купиш един поп-филтър. Когато не искам, не искам. Микрофона. По принцип, е така.